Запази. Добре, браво. Добре, остави, запази. Браво. Браво! Бени, качи се горе като крило, виж, не казах паза атака, качвай тук. Айде, тръгвай. Айде, Бени. Давай, тръгвай. Ей, браво. Имаше... Давай! Так, от втора линия, Митко. Алекс, искам от втора линия да излизате. Мите. Когато правим атака, виж, и те са на центъра, дръпни 5 метра назад и тогава тръгни, за да няма засада. Ще избягаш, те са на центъра. Давай, излизай, Митко, излизай към капитана, Митко, излизай! По-рано Мите, да не игра с него. Айде, Вики, джимай бързо! Бързо, дълга искам, бързо! Алекс, стой на линията, бе! Айде, давай се, давай ще. Засада! Мите! Обаче този път треньора колко е коректен. Да, коректен. А не Тоня, видя ли го? Уважение към треньора на противниковия отбор от Шипка. Коректно поведение спрямо противника. Само пазиш, ще прибираш по-към калфа. Айде, играй смело! По-тежка справи, навътре влизай още! Айде! Айде, Митка! Айде, бебите! Добре, Бени, само изведи още навътре. Да влизаш вътре в калфата. Бени. Давай! Играй! Дай, бий там! Играй, бе! Айде, Бени! Браво! Спокойно, дай. Айде, Георги. Айде, Битак! Айде! Идва насам! Бени, преса! Първа, Гоше! Браво, Стели! Гоше! Айде, Гоги! Браво, Гоги! Давай, Мите! Айде, Битак! Айде! Не, пускай! Браво! Илияне, там да се. Прибираме вътре, Бени! Дай гърба! Браво! Браво, Бренди! Мите, имате търпението сега вече, ще избягате един път. Айде, дай, май! Бени, пускай! Дай, Бени! Можеш! Давай! Можеш, Бени, можеш! Айде, Айде, се дуспа! Се до край, Бенко! Бени! Не остъпи леко, остъпи сега, не би, двама са остъпи. Коце, помагай, Коце! Айде, Гоше! Айде! Браво, Илян! Бени, влизай за дуспа, бе! Прекни тук вратата, защото си надбегал. Да можеш да отвориш его и да чуеш какво да правиш тогава. Дали да я биеш, дали да я подаваш. Кажи навътре към него. Не дей само по правата да бегаш. Дай, прибирай леко. Аут! Колегите ще държат тази страна. Айде, Коце! Давай! Дай, Коце! Айде, подай! Давай! Айде, Коце! Не стискай, бе! Не удариха го. Айде, Коце! Коце! По твоя си начин, нали знаеш как? Нали знаеш как да играеш? Както съм те виждал, по твоя начин, по-смело! Давай! Той знае за какво му говоря. Той знаеш какви влизане има. Той знае кой е начин. Той има влизането. Само да го ядоса. Дай! Нямаше никой там. Върна я леко назад, да, и нямаше никой. Иляне, с топката, моето момче, не с футболиста. Илине, двойката! Айде, давай! Спокойно, не се спаме. Вратар! Браво! Вики, не бързай сега! Чиста засада. Вики, не бързай всеки път, слушай мен. Миналия път ти как да бързаш, защото ги нямаш. Искам да ме слушаш. Тръгвай! Мальчика, Бени! Добре, не е гони, вземи спокойно, да не къбиш енергия. Браво. Хубав матч се получава. Равностойна игра с много пропуски и в двата отбора, но особено отбора на Реал. Мите, е така искам, виж. 1 метър навътре и когато има дълго, тогава тръгне. По-бързи сте от тях. Дай да играй тук Вени, Георги, виж, двама сме. Вени, тръгвай ти, Георги да тръгва, ти отваряй на крилото. Идвай насам, идвай, качвай горе, дай му е.
Дай му вече. Виж тук вече. По-тежки справи от тук. По-тежки играй самочувствие. Давай! Давай, Мите! Би! Натискай, бе! Нараво, Мито, нараво! И за малко. Остри там, не говори. Айде, бе! Айде, Венка! Айде, две коце! Стане смело и Айде, джамбе. Алекс! Айде, бе, Алекс, дай във вратата, бе. Би, бе, Алекс! Ей, той си я намести, ама го затвореха. Затвореха го. Трябваше да би веднага. Може, ама там вече не знаеш, ние отвънка много виждаме вътре, друго. Да. Много е сложно, ние отвън искаме едно, вътре друго. Така бе? Голям кърта. Да. Отвънка е лесно. Айде, братар! Айде, Велика! Не бързай, дай Георги, дай Вени да играем тук, бе. Виж, ще играе тук по... Идвай, Вени, идвай насам, Вени. Идвай на тъчи, отваряй. Дай ма, Георги. Вени, прави каквото искаш тук. Дай ма! Първи път можеш още. Тук трябваше веднага. Беше... Кажи, готов съм, Вени. Ама искам да си говорите, бе, човек. Айде, Митко! Не си говорят където, къде без да му казва. Кажи, Вени, само покажи. Мите! Вени, веднага, виждаш го, веднага. Чуе. Няма засада. Няма засада, ти си. Вени, парай пак тук искам да тъча до мен. Гоше, напред, Гоше. Това тук, бе, ей, това тук натъча да се. Айде, не. Няма нищо. Браво, Гоги, браво. Когато не ти е тръгнал, Вени, как трябва да играе? Всеки човек върда. На крак. Той те чака на крак, няма да му даш да вучи. Ако е тръгнал тогава, идвай. Спокойно. Айде. Айде, Стене. Спокойно вече. Спокойно, Стене. Браво. Давай, да вземе. Айде, коце. Дай ма, браво, Алекс. Айде, Алекс! Дай на Митко! Браво, Алекс. Браво. Долу гуш го прехвърля. Сада ли беше? Спорно, ама може и да е била. Не, нямаш. И аз не я видях, ама... Браво, Беняне! Айде, Мите. Аре, Мите, ти си. Помагай му, де. Ето го, Бени. Дай му, спокойно, Бени. Каквото ще изправи от тука. Абе, не бързай, Венко. Никой не те кара да бърза център. Не бързай. Добре, коце. Не така, бе. Така. Браво, Стенли. Той не е Стенли. Не. Това е Илиянка. Айде, коце. Айде, коце! Не е засада, бе. Спокойно, Мите, спокойно. Велинка, няма въздух ли, бе? Алекс, засада си пак, Алекс. Дай, Джамби! Беше в засада. Казах ми точно преди мач, че те играят на една линия на центъра. Че тази че има втора линия да внимават. 60-80 ще направят. Но пак не слуша. Не, той на Митко на всички въпроси, че те не слушат. Ай, Вени! Спокойно! Дай на Митко! Дай, Вени, смело. Дай, направи го, дай да се отказва, бе! Умори се, няма тренировки. Мога си, бе. Вътре, Георги. Венко, тая позиция е много бягане иска. Точно това е. Не, защото бек някой път се затвориш и отзад си стоиш. Ама халфа трае напред. Вярно е, няма да се вижда. Не. Тук някой вика халфа му е... Черно работника на отбора. Черно работника на отбора. И там винаги отпраща отзад от всеки мисля. Стефи бек на линия, пазиш ще му си. И ако се включиш добре. Стефи, ти халф си играл, така ли? Трудно. Мисъл, на времето се бях много, всеки бях много халбек. Да. Има още колко минути има? Айде да видим сега. Ако е 6, има. Още 7-8 минути. Дай ма, браво, айде! Браво! Айде, Вени, ти си! Влизай! Влезай, бе, Вени! Влизай, бе! Абе, ни го... Айде, Мите! Браво! Връщайте! Айде, Вени! Браво, Браво, Мите! Спокойно, Георги, спокойно! Вени, газ! Вени, първа младе, тогава ми се! Гоше, влез да помогнеш! Браво, Вени! Айде да вкараме! Айде, Боги! Надалеч си, Джамби!
Гледайте близко с битко, база атака. Браво, Мите, браво! Алекс! База атака, битко с битко искам да сте. Съгласен ли? Виждаме, нямаме смени. Слушай, имам, слушай, Бени, ставаме 4 тогава. 4, 3, метър, да се прибере 4, 3, 1, чуне. Искам бек. Почиваш там, айде. Коне? Адия! Говори Виктор. Удар! Ай, Гоги, давай! Браво, Гоги! Браво, Гоги! Браво! Три защити сега. Той трима. Дене! Миксо да дой при вас, само Алекс отпред. 4-3-1. Дени да почине отзад. Пите, десни над Алекс. Двамата в центъра сам. Алекс. 4 играй. Това е, давай ми так. Так стои после да. Хайде! Браво, Бен! Давай, до край! Давай, изпусти го. Браво! Точно така, браво! Айде, Алекс! Абе, Алекс, разпусти малко. Браво, Гого! Стиляне, твоя! Твое! Браво! Дай на Бени. Георги, играй близо до Илян. 4 сме. Четворка играем. Централен шите. Бени е бек. Битко ти играеш като вътрешен кръв. Браво! Бени, прибира на вътрешна, там се почива. Пазваше да поне спомагат. Те не стоя, не ги гони сте, не? Той е така между двамата. Дай би сега! Е, сега трябва да бием вече паса. Айде! Коце! Браво, Коце, спокойно! Браво, бе! Хайде, Алекс! Е, дълга малко, Алекс него. Събери, Коце, Стенли! Когато го няма Митко, събирайте двамата. Не очаквате на него да й върши работа. Това беше. Какво правиш, бе? Айде, давай, айде! Какво да направиш? Давай! Давай, няма нищо. Имате 6 минути за 2 гола. Само един удар, това е първия удар. Еми не, аз си ми казах, че този капитан се включва. Трябва да го пазя. Казах ми капитан ми въртал. Ай, оня ден гледах ти Барселона. Какво направиха? Давайте. Отбора на Шипка повежда с един гол. Някой път да, може да